Вечерята сега ще се сервира. Моля, пренестете се в трапезарията. Да! Толкова си далеч! Твърде далеч! Предполагам, може да си махаме. Задръж секунда. Да! Заедно отново! Можеш да движиш неща? Някак. Хубав парти трик. Напомни ме да те поканя на следващата си скучна вечера в замъка. Използването на силата ти за лична облага не е ли против някакъв вид правило? Като да ходиш толкова бързо, че да се появяваш от нищото? Червено, зелено или зеленикаво? Зеленикаво е любимото ни! Червено, зелено или зеленикаво? Аз съм повече за зеленото за мен. Червено, зелено или зеленикаво? Червено. Вкусно! Уау, много по-добро от каквото очаквах. Защо няма ли храна откъдето идваш? О, разбира се, че имаме. Имаме всичко, което и вие имате. Ясно. Всички ли са саркастични откъдето идваш? Как мислиш? Да, доста много. Наистина? Дразна ли се за това? Бих. Но не се. Пуканка, трябваше да стоиш в стаята. Какво е това? Казва се пуканка. Но не се е пукнал още. Баща ми казва, че може да е всичко. Хей, приятел! Може да изглеждаш като нещо в зоологическата градина на краля. Кралят има градина, да, най-голямата в галактиката, пълна с екзотични животни, така че внимавай, твоята малка пуканка може да е следваща. Само да го видя да опитва.